Кралство Саудитска Арабия е най-голямата държава на Арабския полуостров. Страната е най-големият износител на петрол и граничи с Йордания, Ирак, Оман, Кувейт, Катар, Обединените арабски емирства и Йемен. Въпреки че няма нито една река на територията си, Саудитска Арабия има излъз на Червено море и на Индийския океан чрез Персийския залив, а футболът е най-популярният спорт в страната. Саудитска Арабия само веднъж е успявала да преодолее групите на световно първенство. Квалификациите в зона Азия преминават през няколко различни етапа. В първия кръг играят само 12-те най-ниско ранкирани страни на континента, които се борят да продължат напред към втория етап. Зелените соколи се включиха от втория кръг, където попаднаха в група с Узбекистан, Палестина, Йемен и Сингапур. Те спечелиха групата без да загубят нито една среща, като записаха 6 победи и 2 равенства. Тази първа позиция осигури на отбора и класиране за Азиатската купа, която ще се проведе през 2023. В третия етап отборите се разделят на две групи от по 6 тима. Саудитска Арабия спечели своята група, в която бяха още Япония, Австралия, Оман, Китай и Виетнам. Така зелените соколи се класираха за втори пореден път на световен шампионат. Опитният французин Ерве Ренар е старши треньор на тима от 2019 година. Ренар е печелил 2 пъти купата на африканските нации. През 2012 година с Замбия и през 2015 с Кот д'Ивоар. На предишното световно първенство Саудитска Арабия попадна в група А с отборите на Русия, Уругвай и Египет. Зелените соколи участваха в мача на откриването, като бяха разгромени от домакините Русия с 0-5. Следващият двубой на страната показа отбора в по-добра светлина, като допуснаха минимална загуба от Уругвай след гол от Дуспа на Луис Суарес. Последната среща на Саудитска Арабия затвърди положителната градация на тима по време на турнира. Те успяха да победят Египет с 2-1, като победният гол падна дълбоко в добавеното време. Това беше първи успех на световно първенство за зелените соколи от 1994 година. Саудитска Арабия прави своя дебют на световно първенство в САЩ през 1994 година. Зелените соколи попадат в група F заедно с отборите на Нидерландия, Белгия и Марокко. Дебютният двубой на Кралство Саудитска Арабия на световно първенство е срещу отбора на Нидерландия. Арабите успяват да поведат в резултата, но по-големият опит на лалетата се оказва решаващ и те печелят срещата с 2-1 след късен гол. След този матч започва полетът на зелените соколи, които се оказват една от приятните изненади на турнира. Следващата среща на Саудитска Арабия е срещу Марокко, друга държава от арабския свят. Момчетата на Хорхе Солари успяват да постигнат първи успех на световно първенство, като срещата завършва 2-1. Последният двубой на зелените соколи в групата е срещу Белгия. Червените дяволи са фаворит в този матч след двете си победи, включително над Нидерландия. Но миг на гениалност от Саид Ал Овайран в началото на срещата носи победата на Саудитска Арабия. Директните двубои решават заплетената ситуация в групата. Саудитска Арабия, Нидерландия и Белгия имат по 6 точки и голова разлика от плюс 1. В крайна сметка лалетата печелят групата, а Кралство Саудитска Арабия е втора. На осми на финалите те се изправят срещу отбора на Швеция, където скандинавците печелят с 3-1 и слагат край на приказката на дебютанта. Саудитска Арабия се класира на 4 поредни световни първенства. Зелените соколи се утвърждават на световната сцена, след като успяват да се класират на 4 поредни шампионата. Представянето обаче няма нищо общо с дебютното световно. След успеха над Белгия, Кралство Саудитска Арабия трябва да чака цели 11 мача и 24 години, за да постигне нова победа на планетарен форум. След 1994 година, зелените соколи не се класират само на две световни първенства – в ЮАР и Бразилия. На планетарния форум през 2002 година в Япония и Южна Корея, страната записва една от най-големите загуби на световен шампионат, след като е разгромена с 8-0 от Германия. Напоследък в Кралство Саудитска Арабия се обръща сериозно внимание на юношеския футбол и резултатите са видими.
В страната има много академии, които работят с чуждестранни специалисти, които да предадат знанията си на местните младежи и треньори. JEDA Pro FA е академия, която работи с британски и американски специалисти. Френската футболна федерация също има академия в Саудитска Арабия, а два от брандовете на европейския футбол, Реал Мадрид и Ювентус, имат училища в страната. През 2020 година беше открита академията МААТ, чието финансиране е осигурено от министърът на спорта принц Абдулазиз бин Турки Ал Фейсал. На откриването присъстваха големи имена от света на футбола като Жозе Мауриньо, Фабио Капело и Едвин Ван дер Сар. Сред гостите на събитието беше и президентът на FIFA Джани Инфантино. Построяването на академията е свързано и с големия план Визия 2030 на местните власти, които искат да намалят зависимостта от износа на петрол и да покажат кралство Саудитска Арабия на света. Академията МААТ ще бъде разположена в три града – Джеда, Рияд и Дамам. Най-важната програма за развитието на футбола в Саудитска Арабия е Саудитската стипендия за развитие на футболни таланти. Програмата се провежда в Испания, а целта е да подготви футболистите за изискванията на европейския футбол. Резултатите от програмата са видими, след като зелените соколи спечелиха Азиатската купа до 19 години през 2019. Някои от футболистите в този състав ще видим и на световното първенство в Катар. Освен това, 2022 година се оказа паметна за развитието на женския футбол в страната. Тази година, освен стартирането на първото в историята на страната първенство по женски футбол, момичетата от националния отбор играха за първи път пред родна публика. Като цяло, женският национален отбор изигра първия си двубой в историята през 2022, като футболистките на германската треньорка Моника Стаап записаха победа над Сейшелските острови. Нито един от футболистите, които играят в националния отбор, не играе в чужбина. Фахал Ал Мулават и Салем Ал Далсари са голмайсторите на тима, като и двамата имат по 17 попадения с националната фланелка. Споменатият Ал Мулават има най-много мачове за националния отбор от сегашния състав – 71. Вратарят на Ал Хилал Мохамед Ал Оваис най-вероятно ще бъде титуляр под рамката на вратата, а в защита зелените соколи ще разчитат на опита на Ясир Ал Шахрани.